Скулптурата е това. Красив вариант да си загубваш времето с удоволствие. Аз имах една такава работа, която се казваше пенис, платос и вагина хипнотика. Което преведено на български, значи путка за спала и курс плескан. Тук са героите на нашето време. Пищови, кючеци, тъмни сили, всичко. Ела да ти покажа смиха на нашата сурова действителност. Това е характерно движение за българите. А е, това е нашата мечта, рога на изобилието, с този баровец, който се е излегнал. Български народен празник, който го въведахме. Хелоуин. Пролетни трепети, беги кама сутра. Това е схемата на разпятието всъщност, да? Не можеш да минеш без тая история за Бога. Ако въобще това е история, защото ти не можеш да обясни света около тая. Той няма... Това е пълен шаш всичко. И когато обаче въведеш него в шаша, всичко си идва на място. Много е странно, обаче поне за мен е така. Подрежат се нещата, иначе няма оправени. Човека е такава слаба до гърба амеба, че той без Бога въобще не може да се оправи. Нашия малко за едно какво е казал. Колкото е бързо да се въртиш, газът ти оставя се отзад. Знаеш ли това? Рано или късно ще бъдеш цъкнат. И тогава Мао Цзедун казва. Когато това се случи, поне се отпусни, за да ти стане готино, защото като се стягаш, правиш густо на противника. Това за това само се отпускам постоянно. Постоянно хода отпуснат. Величко Минеков, нашия голям български скулптор. Той е правил Аспарух в Толбухен, Спартак, в Пазарджик има парк на открито с него. Горе на Бузлуджа, дето никой не се сеща, не е ми на Биклемето, арката на посрещане руските, негова. И много обекти, над 22 национални обекти има. Това е негов автопортрет. И един ден викам аз пък, що да не взема да изложа в залата, как той гледа този наратив тук, нали, тая буза. Защото той, виж, малко нажалено гледа така, не е за усмихнат и оптимист от ситуацията, в която се намираме. Съпоставката между тия две работи, то се вижда къде трябва да бъдат нещата. Тук. Но това залива света в момента. Е, тия неща нас заливат от всякъде. Да, ама още Библията е казан, сам слеп не се еде. Една човек му е необходимо. И други работи да се занимава с духа си, с душата си, с разума си. Не само с гъза си, с червата. Нали? Това го имаш го. Едеш, плюскаш, кебапчета, вили, путки, всичко имаш. Ние им е достатъчно. Започва скуката. На тях им е скучно. Чудат се какво да правят. Ходят, фърлят се с сърфови. Обаче те нямат и време да направят следващи стъпала, да развият духа си, душата или разума. Защото само при цялото време се прави да увери да трупат пари. Да имаш само за... Не са го карали паралелно и другите неща да развиват, ами те въобще не им идва на къла, че след човека оставят малко камъни и думи по тях и това е. Не мисля, че нещо друго оставя, нищо не оставя. Но те си мислят за безсмъртни. Но идва на коректор с косата. Шат, шат. Дома с мам паша. Ама бално става с него, но става пък сигурно, да е за сметка на това. Това е най-голямата революция. Ще снимаш ли изящния ми гръб? Пържок е. И как може си такова хубаво куче, мъв? Ма как може си такова хубаво куче, мъв, овца? Да, коти. Кой ще ти обърне такова внимание? Кажи кой ще обърне. Само аз, да знаеш. Аре, моите деца, ела ти, ела, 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 чакай се. Аре, мацка, ела, коти, ела. Е, пък е, това се казва есенно лист, той много му обича. Шоу бизнеса много ги плаши тях, те са чувствителни. Сузито е много важно куче за мен, защото
Само той аз знае, че съм голям художник и това никак не е малко. Наставаме двама, разбираш, Исус и той и аз. И затова си я храня, виж на какво съм я направил. Тя вече е една малка овца. Овцата Доли почти. И до нея е един овен, красив с турбичка, стар издухът овен. Знаеш какво значи рептилоиден изрод? Рептилоидният мозък е остатък от животните. Той се намира някъде там, където малки и големи мозък, тук са в основата на мозъка на стълба. От атласа малко нагоре. И някои хора само с него работят. Той отговаря за егоизма. Тотално. За най-важните работи. Гадни, които прави човека, той отговаря за тия работи. Отгоре го вие малкият мозък, тук задното кълбо на мозъка и тогава това. Няма как. Трябва да ти отрежат главата просто. Воробе подскача по двора и гледа сега камъните. Първо се погледне газа и гледа размера на камъка. И гледа тук фито, гледа камъка, ви каже, мини. Клъбва го, за да може да излей. Тия обаче няма. А дупито не може да излей и се пръска и да умира. Друго време дойде с нови технологии, тия аудиовизуалните, тези технологиите. Всичко стана виртуално, фиктивно. Хората са фиктивни, значи те не живеят в реалния живот. Това е ало, мало, жужат с тия телефончета като пчелички, да си показват, че са живи още. Ама това не е реална работа. Никой не се вълна от момента от нашата работа. Държавата се отдръпнала тотално. С две думи с затихващи функции сме, но такива неща са репери за нашата пластична култура. Те маркират времето си, маркират моженето на едно поколение. Съвсем друга работа. Миналата година в Стария град 13 изложби в Пловдив. 13 изложби, всеки беше сложил по 50-60 работи. Една не са купили. Какъв е извода от това нещо? Че ние не им трябва. Това е. Народа е толкова изтръпнал, че каквото и да му покажеш, вече на него му е все едно. А ние ще останем с тия работи. С бъбрега. Специално при моделирането, аз съм усещал такъв миг. Един-два пъти ми се случва. Айде, максимум три пъти. Значи, правиш нещо, па ме независимо какво, глава, фигурка или нещо. И в един момент, това трябва да си навлезал вече в работа. Трябва поне 2-3-4 часа да работи. Да няма никой да ни преснява нищо. Отваря се, то е за секунди сигурно всичко, защото ти си извън времето. Той е по особен начин тече време. Значи, къде пипнеш? Ами да моя майката, помисли си, опипаш, то става. Разбираш ли? Ти самия се шашкаш, викаш, аре бе, аз съм върка. Так, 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 так. И то става, разбираш ти. А ти преди това си се мъчил седмици. Няма отваряне. Няма да. Так, так, каквото го и то става. И викаш. И тогава само викаш, малеца, Господи, благодаря ти, че се ба майката. Е така, ама всеки ден не може. Трябва с молитвата ти е труд, пиш, моли с много мъка и труд. И той в един момент ти дава този момент. И това е върховния хонорар, няма друго. Не пари, не е такова. Когато това го изпиташ, ти вътрешно добиваш усещане, че си изживява един екстаз. Екстаз на моженето на човешката история, което е много готино. Ама не става. Аз съм го усетил само 2-3 пъти, което е голям късмет. Може въобще да не го усетиш. И за хората е различно. Един по един начин го чувства, друг по друг начин. Но е върховно, разбираш? И то ти внушава усещане, че си голямата работа, разбираш? Ти си голямата работа, ти си го така сам. И умираш от кеф, викаш. Я да го тук, аз съм голямата работа. Ма то става за 3 секунди сам. И след това не си никаква голяма работа, си под вода отново. Викаш, ай сега пак да стана голямата работа и така. Знаете как плод дълфини? Взимат въздух, забиват. Ай пак долу. Ай така. Това е. Докато те гръмнат рибарите и те отстрелят там с някоя мрежа, защото много им пречиш и те заколят и те опичат на скара. Това е. Обаче, виж това време, дишаш на нещо. Готино. То пък се получи тук някакъв дрон, който двумоторен през това. Нали? Защото ако откажа един мотор, поне с другия да мога да избягам. Или това е така наречения
автора готов за отлитане вече, защото му писна. С Богом, Гергина, гледай си работа с вашия кирлив панер. Нали разбираш? Вие сега като правите филми, не съзнаваш ли, че през цялото време това е само един нюанс на големия сън, наречен живот, нали? Хиляди нюанси трябва да има. Аз поред мен трябва да направиш най-малко 468 филма в един. Както и аз на теб трябва да направя 468 маски в една. И това може би ще не, нещо около тебе. Казвам около тебе, не знам дали ще си ти.